така, хора, в днешното видео, както разбрахте от заглавието, днес съм ви приготвил да ви покажа моите хартиени лапкоини, които аз собствено съм ги направил на листи. Да започваме. Аз вчера ги правих, да започваме да ви ги покажа. Така, хора, това е първия лапкоин, а именно това е Uno Reverse. Ето го, хора, да го видите. Не се сещам сега колко... Всъщност не се сещам всичките лапкоини колко оценки, колко е оценката, колко звездица. Но това аз собствено съм го рисувал. Ето го. Вчера го рисувах. Да преминем и към втория коин. А именно втория коин е Черно море, Варна. Това е, хора, коин на Варна. Там, където са създадени лапкоините. Черно море. Това е отбора на Варна. И този лапкоин не знам колко звезди е. Ами, викам да продължаваме и към третия лапкоин. А именно, хора, третия лапкоин е Ботев Пловдив. 1912 година е създаден. Не лапкоина, отбора на Пловдив. Така че, хора, не знам, искам да ми ги оцените всичките от 1 до 10. Ето го, отблизо, и да продължаваме към четвъртия. Четвъртия лапкоин е, хора, Subway. Subway, хора, не знам, пишете в коментарите добре ли ми се получи, защото аз не мисля, че много добре ми се получи. Те, че, хора, пишете в коментарите дали искате втора част на лапкоини. Ако искате, хора, втора част, пишете в коментарите и ще направя, нали? Все пак да продължаваме и към четвъртият. Четвъртият лапкоин е пица. И, хора, за тези лапкоини толкова много съм се старал да ги правя буквално. Ето го видите. И, хора, да продължаваме и към последния, който за мен най-добре го направих от всичките, да го видите. А той е, хора, лапкоинът на Левски. На Левски, София. Хора, за мен този лапкоин се получи най-добре, а тези, които са фенове на Левски, да пишат в коментарите. Те, които... както казах, те, които са фенове на Левски, да пишат в коментарите. И също, хора, пишете в коментарите дали искате втора част на лапкоин. Ако искате, пишете в коментарите. Затова, хора, как вчера пуснахме един шорт за giveaway на 85 абоната, а именно giveawayът е лапкоини, както разбрахте. С Дани ще скрием лапкоини. Затова, хора, перфектният момент сега е да се абонирате за канала, да лайкнете това видео, а от мен чао и до другия клип.